Благодарим на Бога, мили брати и сестри, че вярвам всички сте имали едно прочувствено посрещане на рождение, не само като празник, който всички празнуват, но и като личен контакт с живият Христос и с живият Спасител. Иначе, мили брати и сестри, его 2-3 дена, откакто мина Рождество Христово, и ние като че ли забравяме. Какво забравяме? Забравяме не Рождество Христово, а забравяме защо Исус се роди на земята. Каква е Неговата цел за всеки един от нас? Празникът може да сме в обятията Му, но ако след това и не продължим да бъдем в Неговите обятия, ние ще загубим всичко. И така, мили брати и сестри, Словото Божие казва, ако говори някой, нека говори като такъв, който прогласява Божии словеса. Аз винаги съм считал, че основната ми роля в моят живот е да бъда слуга на Бога и след това да бъда слуга на всеки един от вас. Така че приемете ме като слуга, който иска да ви помогне да изпълните Божията цел в нашия живот. Защото всеки има цел, която Бог си е поставил в неговия живот. Обаче, за да изпълним неговата цел в нашия живот, трябва да приемем това, което той най-напред прави с нас, своя завет. Ако ние не сме съзнателно включени в неговия завет, ние не можем да имаме постоянна връзка с него. Коя е най-силната изява на Рождество Христово? Кое име най-много се среща във всички песни и във всички послания? Думата Спасител. Нали така? Обаче въпросът е, какво Божието Слово влага в тази дума Спасител? Много са нещата, но аз ще справя вниманието само примерно на първата изява на тази дума в Евангелието на Матея, 1 глава, 21 стих, където ангелът казва това, т.е. Бог казва чрез ангела, кой е Исус и за какво той идва. И там ясно ние чуваме какво казва ангелът на Йосиф, че той ще има син, когото ще нарече Исус, и той е, който ще спаси людите си от греховете им. Какво става обаче в момента, в който той ни спасява реално от греховете ни? Става нещо, което е невероятно. До тогава ние сме били врагове на Бога, Бог ни примирява със себе си и след това Той ни казва, че ако вие искате да стигнете с мене небето, аз ви предлагам нещо, което на ум не може да ви мине. Какво е то? Аз да ви бъда ваш годеник. Вие да бъдете моя годеница, за да може този християнски живот да не бъде в нещо, което вие правите за мене, за да ми угодите, а да живеете един изобилен живот на моето присъствие, при което мое присъствие ние растем заедно в Божията благодат и в познанието на Неговото величие и Неговата любов. И така аз ще мога, преобразявайки ви
по моя образ, Бог Отец да ви оцени, че сте достойни да бъдете моя невяста за през цялата вечност. Аз съм казвал друг път и сега пак ще повторя. Ако трябва, десетки пъти ще го повтарям. Най-великата сцена в човешката история е Голготската слава. Голготският кръст. Това е в центъра на цялата човешка история. И ние като християни, ако не намерим място да поставим Голгота в центъра на нашия живот, ние не можем да достигнем целта на Бога. Втората най-важна сцена в небето е сватбата на Агнето. През цялото откровение на Бога, книгата Откровение става дума, ние виждаме от четвъртата глава нататък до края, центъра на всичко е Агнето всред престола. И сега онова, което, мили брати и сестри, искам да обърнете внимание, защо беше това предисловие? Защото аз получих едно откровение на Исуса, което искам да спомена с вас. Това е болката в сърцето на Исуса за всеки един от нас. Каква е болката на Исуса? Той ми каза тези думи. Сватбата ми наближава, но кой мисли за нея? Отново повтарям. Това е най-сериозният въпрос за всеки християнин. Абсолютно за всеки християнин. Това е центърът на всичко, което вярваме и което живеем всяка минута. Сватбата ми наближава, но кой мисли за нея? Мили брати и сестри, отново повтарям. В мига, в който Исус ни прощава греховете, той веднага иска да вземе ролята си на годеник. Защо? Защото, за да можем ние да познаем Неговото величие и Неговата слава, и ако мога да кажа, да се влюбим в Него, за да може нашият християнски живот да бъде не длъжности, не мъки, как да ни правим това, как да ни правим това и така нататък, а да живеем с този, който ни разкрива любовта си всеки момент и иска да върви с нас във всеки момент. Онова, което Бог ни предлага, е първата среща, в която ние разбираме, че сме годеници на Христа. Когато Той ни предлага любовта си. Когато ние отидем след искрено покаяние, сериозно покаяние, в което ние искаме да се освободим от всичките си грехове, защото Исус е този, който е Божият агнец, който носи греха на света. Ако някой казва, аз се моля, Господи, прости ми, обаче не предаде, носенето означава, аз го снемам от твоя гръб и го вземам на себе си. Ако не предаде греховете си до последният, той не може да преживее обещанието на Бога. Ето Божият агнец, който носи греха на света. Или взема, в някои преводи е, който взема греха на света. Обаче ние, той отдалеч не може да го вземе. Той не очаква ние да отидем под кръста. И когато изповядаме греховете си, да виждаме, че Той умира вместо нас. Не ние вярваме в Него, но Той умира вместо нас и ако ние вярваме, че това е истина, ние Му предаваме всичките си грехове.
И ако ние искрено сме се покаяли, тогава ще чуеме цялата истина, която е същността на Евангелието. А именно, аз умрях вместо тебе, за да живея вместо тебе в тебе. Това е тайната на годиническия период на всеки един, който е реално спасен. Тоест, реално е получил прощение на греховете си и затова именно Исус е влязъл в него да живее. Без реалната прошка Исус не може да влезе заедно в сърце, в което греховете още стоят. И затова, мили брати и сестри, когато апостол Павел говори за това какво е нашето призвание и избиране в 8 глава на Римляните, вие си спомнете, ако ви попитам сега, кой е 28 стих на 8 глава, всички ще вдигнете ръце. Защо? Защото искате то да бъде винаги изпълнено във вашия живот. И това е стихът. Всичко се действа за добро на тие, които любят Бога. Добре. Обаче 29-я къде остава? 29-я е в центъра на плана. Не може 28-я да се изпълни, ако 29-я не се изпълни. И този 29-я е именно, които призова за да бъдат съобразни с образа на синът му. Тоест, когато ние говорим, че сме годеница на Христа и Исус ни предлага да влезе да живее в нас след прощението на греховете ни, това означава, че това е единственият начин ние да достигнем онова освещение, без което никой няма да види лицето на Бога. И точно това е годиническия период. Цял живот. Цял живот. Той ни предлага всяка минута, всяка секунда, всичко в нашия живот да бъде свързано единствено с Него. Не с хората. С хората ще имаме всичко нормално. Защото ако Той е в нас, Той никога няма да ни отдели от хората. Напротив, ще ни направи светлина и сол и така нататък. И така, мили брати и сестри, понеже тайната на християнството, за която апостол Павел говори, той каза, тайната, която е била скрита от векове и поколения и сега се яви на нас, няма да казвам всички стихове, само последните думи. Каква е тая тайна? Христос вътре в нас. И сега тук става въпросът за най-голямото и сериозно ходене в нашия живот. А именно, ако Той е в нас, възниква въпроса, доколко Той е реален и доколко аз го познавам. И може ли само от първата целувка на кръста, когато Той ми е казал, ти си вече нов човек и ти ставаш моя невяста и само с това да останем. Не. Апостол Павел стига до крайност. Коя е тази крайност? Всичко считам за измет. Заради това превъзходно нещо. Познаването на моя Господ и Спасител. За когото изгубих всичко и всичко за измет считам, само Христа да придобия. Виждате, мили брати и сестри, годиническия период, който не знаем колко години за кой човек е. Никой не знае колко дълго ще живее. Никой не знае тази следваща година, за която предполагам, че всеки един от вас си прави някакви мечти и планове. Всеки един човек. Обаче тези планове никой не знае дали ще се изпълнят. Затова онова, което Бог иска да изпълни, е ние да бъдем в една сериозна, интимна връзка с Исуса, нашия годеник, и да преминем от вяра в Него, в любов и живот с Него. Защото сега нивото на повечето християни е аз вярвам.
Аз вярвам. Добре. Добре вярваш. Докъде позволи на Исуса и докъде купнееш той да бъде твоят годинник? И ти да бъдеш непрестанно с него? Кажете ми, коя е тая годиница, която сама си прави сватбата? Няма такава. Няма такава. Но не забравяйте, че нас не очаква тази вечна сватба в небето. Ти не можеш да я достигнеш, каквото и да правиш. Изискванията на Бога, да бъдеш годиница на Бога, не можеш никога да ги достигнеш сам и сама. Не можеш. Затова именно Исус ни предлага всеки ден и всеки час да бъде с нас, за да можем ние да разберем изискванията на Бог Отец. Да може ние да станем подобни на Исуса Христа, за да бъдем ние Неговата невяста. И когато апостол Павел пише на коринтяните, той казва тези думи. Защото ревнувам за вас. Ако някой не ме счете за много арогантен, аз ще ви кажа, че това е в моя дух. Това е в моето сърце. Това е непрестанната ми болка. Че искам всеки да го видя готов да срещне Христа. Или още по-правилно. Искам всеки да видя как всеки ден живее с Христа. Един от постоянните въпроси, които задавам, за които хората често пъти говорят зад гърба ми, това е: имаш ли лична среща всяка сутрин с Исуса? Но аз няма да спра да питам. Няма да спра. Защото това е любовта на Исуса. Защото аз не искам нито един от вас, който стои тук, един ден да бъде далеч от Бога. А това е истината. Защо? Защо? Само два случая ще ви кажа. Извинявайте, нека да довърша стиха. Защото ревнувам за вас с божествена ревност. Каквато болка изпитва Бог за всеки един от вас, когато не сме на мястото си във всекидневно общение с Него. Ревнувам за вас, понеже ви сгодих с един мъж да ви представя като чиста девица на Христа. Тоест, ако ти се чувствал блажен и щастлив, когато си получил прощение на греховете, това е много добре. Обаче, ако сега не продължава това, това никак не е добре. И зато и апостол Павел веднага продължава своите мисли. И какви са те? Следващия стих. Но боя се да не би, както змията измами Ева с лукавството си, да се разврати умът ви и да отпаднете от простотата и чистотата, която дължите на Христа. Какво значи това? Какво ни предупреждава апостол Павел? Човече, ти си започнал добре, ти си бил щастлив, че си годиница на Христа и сега, гледайки света наоколо, гледайки и християните край тебе как живеят, ти отпадаш от оная искреност, която се събуждаше по-рано, всякога, с любов към мене и с любов към хората. Ти си отпаднал от кое? Простотата и чистотата. Тоест, непрекъснатото доверие, непрекъснатата радост, непрекъснатото хваление на този, който те обича. Живота с Христа като годиница е най-прекрасното нещо. Бог ни е сгодил за синът си. Той ни е простил греховете и той е направил така, защото синът да почне да живее в нас. Затова Исус каза тези думи: аз във вас и вие
в мене, отделени от мене, не можете да сторите нищо. Мили брати и сестри, толкова много е говорено за покаянието и приближаването при Исуса в пълнота. Толкова дълбоки проповеди чухте. От посланието към римляните и от посланието към евреите. И сега апостол Павел, виждайки това, което е било в началото, където е станала тая среща между душата ни и Исуса Христа, той със сълзи вика на галатяните в 3 глава 1 стих. О, несмислени галатяни! Кой ви умая вас, пред чието очи Христос беше ясно разпнат? Ти не можеш да станеш невяста на Христа, ако не си се срещнал с ясно разпнатият Христос, който умира вместо тебе, и ти да се влюбиш в Него и да дадеш живота си на Него. Това се е случило с много християни. Много християни са били много ревностни. Имали са много живо общение с Христа. Видяли са агнеца, който е понесъл грехът им. И след това са позволили на Сатана да измести центъра на тяхния живот. Исус Христос в много други неща. И така, мили брати и сестри, защо това ходене с Исуса е толкова сериозно? Защо ние с вънкашни дела няма да се спасим? Няма да се спасим. Каквото и да правим, те са само малка изява на това, което става вътре в нас. Тъй както един човек, когато се облече в много хубави дрехи, ние се възхищаваме, обаче само като чуем една дума от устата му и всичките му дрехи изчезват. И ние виждаме голотата на плътския човек. Ние не можем с нищо човешко да станем подобни на Исуса. Единственото нещо, с което може да станем, е това, което апостол Павел поставя. Всичко за измет считам, за да позная Него. И сега, за да ви наблегна на това непрестанно общение с годиника, искам да ви кажа, че голяма част, дано няма никой от вас, голяма част от християните ще отидат в ада, заговоря за християните, не за невярващите, само за християните, ще отидат в ада, когато чуят тези думи: махнете си, не ви познавам. Кои бяха те? На две места Словото Божие ни потвърждава това, и то чрез Исуса, не чрез тълкование от апостолите. Чрез Исуса, петте неразумни бяха годиници на Христа. Те бяха поканени на сватба. Те имаха всичко, всичко, освен това, че не хаяха да влезат в центъра на тайната на ходенето с Бога, постоянното общение и познаването. Исус им каза само, без да им обяснявам много: не ви познавам. Какво значи това? Не сте имали време, за да прекарвате насаме с мене. Годиниците никога не викат майка си и баща си, за да си говорят помежду си. Няма такова нещо.
Те остават винаги насаме. И там става личното познаване. Личното познаване. И ако ти нямаш лично познаване всеки ден, чрез четенето на Словото Божие, откровението върху Словото Божие и топлината на Неговото присъствие, всичко отпада. Ти си загубен. Защото един ден ще чуеш думите, не те познавам, кога имаш и ти време за мене? Кажи ми честно, на твой календар, на твой телефон, пиши ли, днеска имам среща с Бога от 7 сутринта до 7:30. Или от 6:30 до 7. Или. Не може, мили брати и сестри, не може, разберете. Царството Божие на сила се взема, ние без изява на любовта не можем да познаем Неговото сърце. Някой казва, чакай, брат, не ми поставяй тия часове. Не ми поставяй ти, аз не съм под закон, аз когато си искам време, тогава ще... Добре, нямам нищо против, но искам да видя кои са времената, в които ти имаш време за постоянно търсене лицето на твоя възлюблен. Без дисциплина и без постоянство нищо не става. Дяволът цял живот ще те лъжи, нямаш време, бързай за това. Ако тази вечер Бог казва, човече, моята сватба наближава, но кой ден мислиш за това? Кой ден мислиш, че се подготвяш за сватбата? Определи се, стани съботянин, определи се един ден, нищо не прави, само стой пред Бога, чети Словото и се почивай в Неговата любов. Но това никой евангелист не го прави. Няма ден, в който да се определи да се среща с Бога. Тогава навери време да се среща със своя възлюблен. Ако не се срещаш, нито ти го познаваш, нито той те познава. Не, че не те познава, той знае всичко. Обаче ти не желаеш да общуваш с него. Затова дори на тези, които са навлезли по-надълбоко, защото в 7 глава на Матея, когато Исус говори на множествата, той казва на тези, които дойдоха при него и му казаха, не в твоето ли име вършихме чудеса и знамения и така нататък, и така нататък. Значи тези хора са познавали по-сериозно Бога, с по-голямо помазание от Неговото присъствие. Бог им се е доверил да правят нещо за Негова слава, обаче те не са влезли в същината на вярата. Същината на вярата е Исус, който казва аз във вас и вие в мене. На тях, които вършиха чудеса и знамения в името на Исуса, им каза махнете се. Не ви познавам. Защо? Защото те са били по-щастливи да вършат неща, хората да ги виждат, отколкото да имат тайна стаичка, в която да се наслаждават на младоженеца и да растат в неговото познание. Мили брати и сестри, новата година чука. Ако вие не вземете новото си име, ако ти не вземеш новото си име, и не, буквално го говоря сега, и не го залепите на банята на огледалото си, да пише седри букви, аз съм годеница на Христа. Ако ти това не го направиш от 1 януари, ти ще забравиш това, което тази вечер Исус ти казва. Сватбата ми наближава, но кой мисли за нея? Бях в една голяма църква и ги попитах въпроса. Кой от вас тази седмица мисли за небето? Няма кой да вдигне ръка. Небето е малко отвлечено, но все пак е мисълта за вечния живот, което е най-сериозната мисъл в живота на всеки човек.
А тук ние конкретизираме. Исус конкретизира за какво да мислиш. Не за неща, които не ги знаем. Никой не може да почне да ви казва на небето, това ще бъде, това ще бъде, това ще бъде, мечтай. Такова нещо няма при Бога. При Бога има реалност на любовта му всеки ден. И когато той ни пита, кой мисли за моята сватба, в която и ти си поканен, защо? Защото, мили брати и сестри, в 19 глава на Откровението на Йоанна, ние виждаме тази последна величествена картина на общението между Бога и човека. Защото после всичко минава във вечността. И нещата стават такива, че сега, както и да ги обясняваме, не можем да влезем в същността им. Обаче, това, на което Бог ни кани, е именно реалността на сватбата. Но аз искам, мили брати и сестри, може би друг път ще го говорим пак, това нещо, че времето е много накъсяло, ще трябва да превърша. В 19 глава ние четем тези думи. Нека се радваме. Това е 19 глава на Откровение, 7 стих. Нека се радваме и се веселим. И нека му отдадем слава. Защото дойде сватбата на Агнето и неговата жена се е приготвила. Кажете ми, има ли някой разумен човек, който да не се готви за сватбата си? Има ли някой разумен човек? При евреите една година се готвят. Другите народи имат дори, извинявайте много, но имат навици, когато децата ги женят, когато са още малки, те още не се обичат, не се разбират, обаче подготовката за сватбата е сторена от родителите с най-голяма мъдрост. Няма разумен човек, който да не се приготвя за сватбата си. И тук Словото Божие, Бог, Святия Дух казват, че тя се е приготвила. Ако ти искаш да увериш себе си, че си тази невяста, почни от 1 януари сериозно. Служи си името на огледалото, иначе ще го забравиш, бъди сигурен. Аз съм невяста на Христа или годиница на Христа. Но без приготвяне, колко време ни трябва за приготвянето? Кой може да каже? 1 месец, 2 месеца, 3 месеца, 5 месеца, 1 година? Непрестанно до последния дъх живот с Него. Единственото приготовление е да го държим за ръка. И Той да не държи. И сърцето ни да се променя обаче. Сърцето ни да се променя всеки ден от общението ни с Него. И след това казва така. И казва ми ангелът, напиши, напиши. Блаженни тези, които са призовани на сватбената вечеря на Агнето. И сега, какво става в твоето сърце? Можеш ли да приемеш най-великата чест, която Бог ти предлага? Блаженството да получиш покана от Бог Отец за сватбата на сина му. Ако ти не се излезеш от това място с чувството, че започвам един блажен период в моя живот до края на живота ми, не до края на годината. Това е блаженството, от което Бог не ни лишава нито за миг. Ако вие държите в джоба си, или в тетрадката си, или в портофела си, поканата за еди кое си велико тържество, не в София, не в Лондон,
може би в Нью-Йорк, може би някъде другаде, вие на всеки ще я показвате. Вие няма да я свалите от чантичката си. Вие ще се гордеете с нея, вие ще живеете с нея, ще мечтаете как ще отидете там и ще присъствате. И след това, като се върнете, само пак това ще говорите. А тук Бог казва: напиши блажени тези, които са призвани на сватбената вечеря. Но кога са блажени? Когато влезат там ли? Не, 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 сега. Сега, когато ти имаш поканата. Да живееш всеки ден с Исуса. Младоженецът на душата ни. И след това той казва: тези думи са истините Божии думи. Скъпи братко и сестро, това, което слушаш тази вечер, са истинските Божии думи. Не ви говоря частица философия, не ви говоря частица теология, не ви говоря нищо, което не е в дълбочината на същността на Божията любов. А ние се нуждаем от нея. Исус иска да я докаже. Но Той не може да я докаже, ако ние не започнем и не се вглъбим в ролята да бъдем невяста на Христа. Не може, мили брати и сестри. Ние трябва да приемем с цялото си сърце най-великата покана за най-великото тържество. Най-великото тържество на Вселената. Сватбата на Агнето. И оттам нататък започва вечния живот. Но ако някой не се чувства, ако мога да кажа, докоснат от това, че е поканен. Докоснат от това, че е поканен да присъства и да каже: аз ще направя всичко възможно, за да присъствам там. Това е което Исус иска. Но преди да отидем там, ние ще бъдем непрестанно растящи в познанието на нашия Господ и Спасител. Тайната на нашия живот, мили брати и сестри, не колко благословения вънкашни получаваме, а колко откровения вътрешно получаваме за Неговото величие и за Неговата любов. В този годенически период ние имаме само една цел, за да познае Него. Ако това не е в центъра на нашето вярване и идване на църква, всичко останало е религия и както така се виждаме, така всичките фада ще бъдем. Ако само се радваме на той, което става в църквата. Църквата има само неща, които ни насърчават да отидем в определена насока, на какво да наблегнем, как да се променим и как да останем една непрестанно щастлива невяста, която ходи с възлюбления си. Бог, който казва: не бой се, аз те изкупих. Аз те изкупих. Аз съм съпругът ти. Живей с мене. Радвай се на привилегията да бъдеш моя невяста. И тогава никога няма да се съмняваш, имам ли вечен живот или нямам ли вечен живот. Спасен ли съм, не съм ли спасен. Така, мили брати и сестри, много ви моля, отново ще повторя това, което Исус ви казва. Аз не мога да ви кажа всичко, защото времето е кратко. Обаче, запомнете това, може ли някой да повтори това, което казах. Думите на Исус. Отново ги повтарям. Много ви моля, не ви карам на глас да ги казвате, обаче поне на ум. Сватбата ми наближава, но кой мисли за нея?
ти от кои ще бъдеш? Исус пита, кой? Ти ли си този, който ме чакаш? Дигни си главата. Аз също те чакам. Нека Бог да ни благослови. Мили и святи баща, благодарим ти за безкрайната любов, с която ни обгръщаш и за тая невероятна покана да бъдем на сватбата на Агнето, най-величествената картина на цялата Божия слава, Божия любов, Божия жертва. И затова ние говорим за сватбата на Агнето, за този, който е умрял вместо нас, който е възкръснал за нас, с една единствена цел да живее в нас. Моля те, помогни нито един да ни се затвори ушите и сърцето, да ни приеме тази привилегия да носи поканата в сърцето си. В името на Исуса те молим. Амин.